Здравейте хора! В днешното видео ще играем на Toilet Tower Defense. Аз тази игра я играх някъде преди 5 дни. И е нещо като World Defenders, но е само че е с Skibidi Toilets. Сега ще играем на Desert. Малко по-трудно, за да бъде. Някой иска да идва, нямам проблем. Ще изчакаме да видим дали някой ще дойде. Но не мисля. Да, няма шибансане. Най-силният ми пет. Мисля, че хеликоптера. Защото той спаунава Тайтанс, които правят много добър деймидж. Ще го сложа някъде тук. Ще скипваме, защото да не става много дълго видеото. Така. Вие трябва да ги убием. За сега нищо не успява да мине. Обаче убиват нашия ще скипнем. Дори мисля да автоскипваме. Да, ще го сложим някъде там. Сега мисля да сложим един спикърмен. Ето тук на ъгълчето. Той е добър. Ще помогна малко на моите... Тук е един мой приятел от училище. Ми изпраща гифт. Нещо много минава, да. Що всички минават толкова бързо? Добре, сега не минават. Ще би трябвало да могат тези да ги удържат. Нашия спикърмен би трябвало да може да удържи тези там. Или пък не. Това не ми харесва много. Апгрейдваме го отново. Добре, този път вече трябва да ги удържа. Може да не успее. Мисля, че ще сложим един TV мен. Не, всъщност ще го сложим някъде тук. Добре. За сега сме живи. Те май са 20 лейва. Или са 30, не, май са 30. Има DJ Toilet.
те приближават. Мисля, че ще спра аутоскипа за сега. TV мена. Малко ги уби тука. Да, убива ги. Много ни помага. Ама те идват много щливи в тоалет. Което не е много добре. Всичко зависи от моя TV мен. И от хеликоптер. От тези малките. Но TV мен се справи много добре. Мисля, че ще го максна. И после ще сложим още един TV мен ето тук някъде. Този мисля да го продам Large Speaker Man, защото не прави почти нищо. Още малко и ще бъде на макс. Мисля, че след този Wave ще го направим на макс. Напишете в коментарите каква друга игра да играем. Може да не е в Roblox, може да е... Искате ли, мисля да направим видео как играе на Minecraft? Например на някой добър сървър или нещо такова. Защо? Идва Large Toilet. Имам доста кръв. Добре, видите ги уби моя TV мен. Сега ще сложим още един ето тук. Ще го апгрейдна един път. Да, какво съм? Добре, скипваме. Този TV мен би трябвало да убие някой. Нещо много минават. Моя TV мен не бие толкова много. Идва този път два Large TV в тойлет. Моля на нашия Upgrade TV мен да успее. Защото иначе тойлет сите ще взема много демидж. Добре, за сега се справя. Да, мисля, че ще успее. Да, успя. Ще изчакам, за да мога да взема още малко пари и да си апгрейдна моя TV мен. Маля, този TV мен е просто гемат. Така. Сега ще им е много по-трудно да минават. Спайдър тойлетите обаче почти минават. Почти имам за апгрейда. Добре, вече не мисля, че ще мога да минат. О, идва 3 Large Toilets на моя TV мен направо ги
уби за секунди. Апгрейднах хеликоптерчето. Това нали е? Да, камера, хеликоптер. Да, хеликоптерчето. Ще го апгрейдна пак. То път пускат 4 large тойлета, които също умират бързо. Точно на време идва Titan Cameraman. Той е доста силен. И нормален камерамен да му помага. Така ще скипна. Защото моя TV мен прави много стабилен демидж. Гаджето. Има вакуум тойлет. Има и бос тойлет. Това е лошо. Не, минам през единия TV мен. Ще апгрейдна да пусна. Добре. Вакуум тойлета би трябвало да умее. Да. Но сега идва идва още един бос тойлет. Ще сложа още един TV мен. Не би трябвало да минат. Да. Сега TV меновете. Един Titan камерамен също да помага. И един Large камерамен. Вече са два Titan камерамена. Скипваме, защото не искам да умрат. Да влязат вътре и така да умрат. Единият TV мен просто седи и не прави нищо и пак почти никой не може да мине. Па и аз почти. Не, те вляза. Има Glasses Toilets, които не ги са много гадни, защото едни от най-силните са ми TV меновете, а пък Glass Toiletsите са случили децата, където се правят на много готини. Те просто не им свети в очите, което не е хубаво. Трябва да им свети в очите. Кажете на вас кой, ако гледате Skibidi Toilet, кой епизод най-много ви хареса? На мен ми хареса епизода, където Skibidi Toiletите намериха тайната база на
на камераменовете и спикърменовете и тогава Тайтън камерамен направо ги разби от всякъде. Опа, пусна ни тук много неща, което не ми харесва. Има вакуум тойлет. Проблема е, че не мога да слагам още такива хеликоптери, защото ако можех, щеше сигурно да можем да минем толкова много напред. Скипваме. Има още глас тойлет, което не е мале, те колко много ни пуснаха. Добре, вече спряха да ни пускат. Аз не исках тук, това не е добра позиция. Да, така. Те нямат никакъв шанс. Те се опитват да минат, но не им се получава много добре. Идват обаче бос тойлет. Не. Искам да дойдат ето тук. Да, точно така. Много добре се намести. Сега си перфектен. Стали да не ми намигвате така. С тези лампички. Защото не е много приятно. Чувствам се като някакъв комар, като така ми намигат. Все едно влизам в лампата. Още глас тойлет. Ще скипна. Проблема е, че има и large glass toilets, които могат да минат, което не е много добре. За мен, защото ако минат, става много лошо. Скоро сме 30 wave. Тук са се насъбрали май 3. Ето ги бос тойлетите. Има и два вакуум тойлета. Това не е добре. Вакуум тойлета не ми харесва. Само как се чува върху смукачката. Тук ще сложа още TV менове. Не, повече не можем да слагаме. И няма да селвам хеликоптера, защото няма какво да ми бие глас тойлет. И така ще стане лошо. Дай да видим какво ще ни пусне. Глас тойлет. Още глас тойлет. Още глас тойлет. Глас тойлет. Глас тойлет. Още 10 глас тойлета. Още. Добре, нещо различно. Не мисля. Още глас тойлет. Ето нещо различно. Най-накрая. То тези нямат никакъв шанс да минат. То като дори някой не работят. Скипваме лейва. Тези там макснах ли? Няма този е макснат. Ти макснат ли си? Да.
Не искам да автоскипвам. Макснат и макснат. Добре. Мисля, че сме готови. Пускат ни Large Toilets, които не мога да мина дори през първите 4 камера. Large Boss Toilets не могат. Няма шанс. Скипвам. Имаме 8000. Добре, сега обаче не стана много добре. Това не трябваше да го скипвам. Пусна ни Glass Toilets, което въобще не е добре и нищо не бие Giant Glass Toilets. Което е още по-зле. Пуснаха ни Boss Toilets. И ни пуснаха нещо по-стилно. Boss Toilet 2.0. Добре. Това не знам дали е добре. Те Glass Toilets как още са живи? Те най-накрая да не минат. Добре. Те май го стъннах. Boss Toilet 2.0. Минавам нещо. Не, трябва да ги селна. Трябва да съм много бърз. Бързо сел. Сел. Мръдни се, сел. Има ли още? Сел. Ти не си макс. Леве, максвам те. Тебе също те максвам. Тебе също те максвам. И той умря. Добре, спечелихме. Сега ще видим какво ще ни се падне. Имам супер много Basics. Имам около 8 Basics. И имам 4 епика. Може да ги селна за coins. Може да не стигна да отворим още един. Така. Няма колко имаме. Камерата малко е лагна. 168. Айде да видим дали ще ни стигнат. Селваме. Чакай малко сега. Чакай. Не Epic Sell. Ако е така, натисна конференция. Добре, значи хикса селът. Не, сел. Сел най-този. Може би така. Confirm сел. 55 конца. Добре. Може да отворим 3. Искаме Mythic, Legendary или Epic. Rares не. Първият ни е Uncommon, не е Basic. Добре. Втория ни е Basic.
Защо винаги са basic? 1, 2, 3. Сега 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ето basic. Просто ви казвам. Само basic ми се пада. Сега ще кажа някакви нови неща, които ще има в новия апдейт. В новия апдейт ще има квестове. Това е единственото нещо, което ще кажа. Ще има квестове. И с тези квестове ще може да печелите малко диаманти. Тъй, че според мен не бързайте толкова много да си купувате диаманти, а първо вижте квестовете. Добре, чао за сега, ще се видим утре.